И така, здравейте хора, аз съм Ботери, както виждате днес играя Far Cry 3, мисията, която фейлвах и не можах да изпълна. Пробвах на нея, започнах нова игра и успях да я мина, разбрах как. Пробвах супер много пъти, обаче успях и да, вече знам как. Знам какво трябва да направя. Ще бъде много як епизод. Така. То. Добре. Мисля, че не ме видя този. Само трябва да отида. Добре, хора. Добре. Добре. Хора, за сега успявам да направя това, което трябва. Пич, отивай там. Добре. Окей. Да, и хората при мен е Пуйкин. Той направи ни пуганки. Кажи нещо на YouTube. Кажи здрасти. Какво става? Да. Сега. Бил на двамата долу. Какво ги правя? Убий ги. Не ги трепа ли? Трепи ги. трябва. Качай като Спартак. Не от тука, бе. Спарта ли трябва? Да. Спарта ще трябва, да, хора. Без да хвърляш камъни. Няма да хвърлям камъни. Пуйкин сега, защото е мина тая мисия, аз не съм сам е мина. И сега ми се фука и... Он е с черното първо убил. Да, бе, ще го убия. Червената барета. То е грозно. Дай като Спарта. Не ти пука. Давай, бе. Да, бе, спокойно, аз... Нива. Ей, секси. Ай се отивам пак там. Ти си знаеш, бе. Аз си знам, аз нали видях от тебе. Ами да, хора, скоро ще има клип на моя гейминг сетап. Ами, надявам се нашите видеа да ви харесват. Ще продължим да снимаме още по-яки игри.
И... да. He's recording ransom videos at PC. He's ransoming them. I was told to line up buyers. Do it. After the money from the parents show up, the kids go onto the black market and we deliver them to the buyer. Double the money. Daddy's life. Hey, calm the chatter. Someone triggered an alarm at the Medusa. Morons. Live closest. I can see it right now. Shit, they're coming for me. I'm ready. It's now or never. Да, сега или никога, Джейсън. Не знам какво да правя. Отивай лодките, не от тука! Няма нищо. Ти си много зле. Аз знам. Сега ще хвана. Бягай! Бягай, бате, бягай, спринтьор си голям. Малили. Да, това винаги ходи там. И сега хора вече започва истински екшън. А за какво бутам? Не трябва. Бутай. Няма смисъл. Бутни, бе. Бутни. Пише ти бутай. Да, не бутай повече. Fuck you, бе. Няма да те види, бутай го. Бързо. Не. Спокойно, бутни, бе. Бутни и бягай през скалата. Още веднъж бутни и бягай през скалата. Ама те не ме усетиха. Айде, давай скалата. Не. Така няма да се разберем. И сега, хора, започва същинският екшън. Надявам се да бъде мощно. Абе, това лошо ме напсува. Аз запомних кой спич. Няма ми говориш такива неща. Ляво! Ляво! Ти ще ходиш даун. И сега ще видиш. Айде. Айде, бе! Ясно! Граната. Аре, бе, тази вода много ме дразни тук. От тук стреля. От тук ли? Да. Ти виждаш. Малко глупаво ги нападаш. Не! Зад скалата! Абе, стига, бе, тази вода много ме дразни. Зад лодката, бе, ум! Ей, умник. Хоп. Къде съм? Нямаш патрони. Имам. Ще свършат сега. Няма. Спокойно. Само да бъда по-бърз от тоя. Спокойно. Седи име на не, тук трябва да се превържиме. Мали граната! Отрепах ли ги? Един. Да, бе. Запули го, бе. Hey Dennis, I hit the Medusa. Успях. Now the pirate sent a message about... Yes, sir. Boss wants us dead. There's no time to Ай, talk. ходиш. Come to a mining village. We need your help.
Добре. Ще имам ляка, бос. Добре. Jason, did you find your friend? Yeah, she's fine. Thank you, Dennis. You made this happen, not me. It is your victory. Where are the others? Is there a way I can search for them? Anything to help me find them? You know, Jason, the pirates use a satellite dish for communication on the Medusa. You could enter the comm room and listen in on the signal. What's the Medusa? A ship that has been beached nearby. With pirates guarding it. The path of the warrior, Jason. Train your body and your mind will follow. The Tatao will bring you closer. Добре. Така. Голото Медуса само, че Същия кораб. Това е същия кораб. той е същия кораб. И За зелен крайбер. ти ми... Да, той добре, мерси Пич, каза ми, ела до Аманаки Таун да ми помогнеш. И сега пак ме пращаш там, нали? Тоест... Това не е окей така. Не. Здрасти, бабо. Get those radio towers online. Абе, тихо, бе. Шот. Така. Това го имаме. Това има само... Добре, както и да е. Don't I can't get new stock in Тихо, from бе. remote villages. And trust me, Let's put some meat on those skinny much pies. gear you're gonna want. Вземи някоя трошка. По-бързо ще. Ще взема. Една ляда. Ей. Много красиво колада. Една лека кола. Що караме се на ръка? С другите какво правим? Ние стигнахме, бе. Бог три обещавам, що вземеш книжка, няма да се воза в твоята кола. Като те гледам. Това е игра, бе. Игра, ама. И пак ли трябва да ги трепа, бе? This place has got to be Но не е това някакъв бък, бе. Ма... Също... Бък. Също. Да, сега. То пак същата мисия трябва. Спокойствие и мир. А? Спокойствие и мир. Нето, то е същата мисия. Ето. Okay, Jason. Time to take out those pirates. Добре, то мога да говори същите работи. Тя па няма ги трепа. Знаете? Трябва да ги трепиш.
Няма пък. Трябва... Нали трябва да взимаш някакви ключове, да си отключиш вратата, бе, Секси. ум. Отиш са като прасели, бе. Това ли казваш? Ей. Ма, вземи. Не! Идей стреляй! Добре, защо изпълняваме същата мисия? Защото он някой кеф. Ами... Да. Pirates, I need to find a lookout. Пак ли умря, бе? Но... Ами да, това ще бъде всичко за този клип. Надявам се да ви е харесал. Изпълнихме Медуза Кала, Медузата. Аз така ще викам Медузата. Ами да, тук нещо, не знам какво стане, че пак трябва да правим тази мисия. Няма нищо, както и Кой да е. ден ще свърши черната работа? Ами... Да. Това ще бъде всичко за този клип. И до следващото видео.